Аха, ето я! Това полята Aftershock ли поне? 100% Aftershock. Не, не, водката не е синя. Това Данчо ми го подари. А? Българска полицейска Г-класа. Фастес бой със страничните ауспуси, чак. Няма грешка. Със страничните ауспуси. Много ясно, защото Г-63. Ангетата всичките са странични. Не, капака предния се отваря. Така, поредната гега в колекцийката.